9-те чужденци, които са правили подобно нещо с екипа на ЦСКА. Именно армейците владеят първи топката. Дълго подаване бе насочено към Али Сол. Достигна топката до него, връща за Тиаго. Удар от дистанция на Тиаго, но твърде неточен. Али Сол. За Тиаго. Има пространство, Тиаго изстреля. Но право в ръцете на Христо Иванов е Топслав Пенев. Тиаго към далечната града. Намеси се Христо Иванов. Има маркир. Виждате къде са се озовали фланговите футболисти на Етър. Крум Стоянов. Удар на Крум Стоянов страни от вратата. Страхотна ситуация пред вратата на Виталата Черниалска с участието на Крум Стоянов и Велко Батрович. И Жоржиньо бе човекът, който не се намеси достатъчно стабилно в тази ситуация, за да се стигне до този удар на Крум Стоянов, но пък страхотна комбинация успяха да осъществят виолетовите. Оленя тогава успя да направи. А сега маркираме още един страхотен удар, този път на Георги Сърмов. Феноменално спасяване обаче на Виталата с Черниалскас. И отново Етър успя да достигне до добра ситуация пред вратата на ЦСКА. С този страхотен изстрел на Георги Сърмов. Феноменална изява и от страна на Виталата с Черниалскас. Много трудно спасяване. Здравко Илиев, центриране. Намеса на Виталата с Черниалскас, но не е достатъчно сигурен. Никола Попов даде начало на второто полувреме. Ще ви запознае с тези, които започнаха от противниковата отбрана. Рафаел Енрике наблизи в наказателното поле. Нямаше контакт между него. Мане към близката града. Намеси се там Али Сол. Топката обаче попада в Сърмов. Неточен удар. Тиаго! Града! Дали топката се отбива в градата? Точно така, Христо Иванов не се е намесил. Стана впечатление, че и Христо Иванов може да е играл с нея, но страхотно изпълнение. Малко не достигна на Тиаго да прати топката в мрежата на Христо Иванов, но градата му попречи. Ето, че маркираме и първата много добра възможност за ЦСКА през второто полувреме. Страхотно изпълнение тук на Лисол. Футболистите, крайни защитници за Етър. Много хубав финт от страна на деветимата в редиците на Етър, който е играл с екипа на ЦСКА. Алисол! Не успя да засече ката, да атакуват по-солидно по крилата, с доста повече острота, доста повече скорост в атаките им виждаме. Алисол! За Жоржиньо! И 1-0 за ЦСКА. Ето, че армейците успяват да поведат в резултата. Тук Скерлев не се намеси по най-добрия начин, след което Жоржиньо игра с топката. И много хубаво подаване на Алисол. Много интелигентно успява да прати топката в краката на Жоржиньо. Но пък тук втората топка трябваше да бъде спечелена от футболист на Етър, за да не допуснат футболистите на Красимир Болков попадение в своята мрежа. Но страхотна игра на ЦСКА при тази ситуация и страхотно попита подаване за Тиаго. Навлиза в наказателното поле. Тиаго удар. Спасяване на Христо Иванов. Но трябваше да бъде Иван Скерлев от лявата страна на отбраната. Зоната между Иван Скерлев и Крум Стоянов. Благодарение на добрата работа на Венцислав Василев обаче и на Христо Иванов не се стигна до попадение. Точен удар тук на Жанио Бикел. Сол за Тиаго. Той отново към Али Сол. Удар на Али Сол и 2-0 за ЦСКА. Ето че Оливайло след страхотното подаване на Тиаго. Останаха съмнения за засада на Али Сол. Но струва ми се тук футболист на Етър я покри. Ще гледаме, за да видим. Иначе Иван Скерлев бе човекът, който вдигна ръка за засада. Венцислав Василев е човекът, който покрива в тази ситуация, така че няма никаква засада на Алисо. Затова армейците да водят. Рафаел Енрике, подхлъзна се там Венцислав Василев. Алисо! Спасяване на Христо Иванов. Здравко Илиев.
Страхотно преодоляно Томаш. Ще има ли гол? Не, топката преминава покрай гол линията. Каква възможност за Етър? Но каква работа само тук на Здравко Илиев. Много хубаво преодолява Нуно Томаш. Продължава той да владее. Финтове. Центриране. Намеси се Торицов. Продължава това нападение на дъболярите. Василев към далечната града. Удар с глава. 2-1. Даниел Младенов е човекът, който намалява резултата. И още веднъж как падна това попадение. Милчо Ангелов е човекът, който асистира. Прекрасно! Прекрасно попадение на Етър. Резервата Милчо Ангелов е асистент в тази ситуация за Даниел Младенов. Ето че резервата, първия жокер пред Красимир Балъков се оказа златен. Записа Иван Стоянов. Джеси. Продължава да владее. Дава за Тиаго. Удар на Тиаго. Града. Алисо и 3-1 за ЦСКА. Ето че армейците повеждат с 3-1. И още веднъж изстрелът на Тиаго. Просто феноменален. Много тежък удар. Имаше късмет тук Алисо, че топката попадна в него. В тази среща. Малко не достигна обаче на Тиаго и той да се разпише в мрежата на Христо Иванов. Още веднъж докосна топката Христо Иванов. Заради това тя се отбива в гредата. Иначе щеше да попадне в неговата мрежа. И още веднъж, дали имаше засада тук на Алисо? Никакви съмнения. Алисо е в редовна позиция. Етър ще трябва още да почака преди да победи някой от големите. Трябва да почака. Следващия сезон, поне в първенството, тъй като ще играят в втората половина на таблицата. Това е всичко. ЦСКА победи с 3-1. След